Я да видя сега какви са ми подаръците от баба. Това сигурно е от баба ми. Кой знае каква простотия ми е взимала. Я да видим колко са. Мога да отида на екзе това лято. Или пък да се наемем къща за гости с момичетата, която си бяхме харесали, си бяхме говорили. Или да си взема екипчето, което си бях харесвала от мола. Мартина! Какво правиш там, бе? Нищо. Цъкам се на телефона. Да не би да си гледаш подаръците от баба? Не съм стигнала до тях изобщо. Баба ти какво ти подари, знаеш ли? Не, нищо. Една дървена рамка с послание. Послание ли? Много добре ги знам тия послания аз. Знам, че вътре ти е сложила пари. Аз ще я пазя, тая дървената рамка с посланието за общежитието да си платиш ванайти. Ако и ти си канен на бал тази година, можеш да замениш скучния хартиен плик с дървената картичка за паричен подарък честито завършване, която можеш да намериш в сайта на artgift.net. Тя може да бъде персонализирана с името на получателя.